Ето вижте, Доганово, каква е водата. Мисля, че това е допринесено от радиоактивност във водата. Котките ми са гигантски и яйцата са гигантски. Всичко е гигантско. Ето вижте, Доганово, какво произвеждаме. Кой ви каза, че има радиоактивност във водата? Ами има съмнение. Това, че резултатите са такива с нормални нива, аз не им вярвам. Достатъчно клипове качих. Мисля, че резултатите са силно преувеличени и манипулирани. Ето, кокошките не са такива яйца, котките ми са грамадни, великански. Не знам на какво се дължи, дали е за добре. А, имаше едно момче, Митко, той живее тука. Той беше дребен, той пил догановската вода, стана българин и половина. Ама, освен я взема да пина от нея. А ти що не си пораснал? Що ли, Атанасо? Защото има два типа хора. Едните ги дърпат за ушите и растат на височина, когато ни слушат. А пък аз, когато ни слушах, мен ма чукаха по главата и затова станах дребен. Според тебе те са два пъти по-големи от другите, така ли? Горе, долу така излиза, да. Кокошките какъв сорт? не знам. Не съм държал финера там, где са излянали, от кой задник са излянали. Ощастлив пещера. Штрафи ни ги, ето.